Доктор Силвия Паскалева е специалист с 30-годишен опит. Работи в области, свързани с физиотерапия, диагностика и лечение на социално значими заболявания в областта на ортопедията и травматологията, спортна медицина, диагностика и лечение на затлъстяването. Тя е и сред петимата български специалисти, оторизирани от престижна международна организация, да използват в практиката си решения от света на нутригеномиката, науката, която изследва връзката между гените и начина ни на хранене. Здравейте, вие сте с Портрети на лекари. Днес бяхме посрещнати в спортс клиника Еуровита от физиотерапевта и нутригенетик доктор Силвия Паскалева. Здравейте! Здравейте! Да започнем днес, ще си поговорим за вас, повече за вашия богат професионален опит в няколко различни направления. Но първо, защо започнахте и как да се занимавате с физиотерапия и лечение на травми? Това е един доста изключително интересен, нестандартен подход. Аз никак не исках да се занимавам с физиотерапия, между нас казано. Това не беше приоритет в моя фокус, докато течеше обучението ми. Тъй като както и тогава, така и в момента физиотерапията не е от силно застъпените специалности в самия образователен процес. С доста условности, да не кажа с сълзи на очи, трябваше да бъда в такова отделение да работя, но имах щастието да попадна наистина в едно место, където успях да видя възможностите, които се разкриват пред физиотерапията, колко много приложения има и най-вече ефектите и резултатите, които се получаваха. Това изгради у мен наистина любовта към тази специалност и до днешен съм искрено благодарна на моите учители, че настояваха тогава да специализирам физикална и рехабилитационна медицина и не съжалявам за нито ден до момента. По значението на физиотерапията при лечението на травми, както спортни, така и ежедневни? Физиотерапията има много широко приложение. Тя взема място както в самата профилактика, тъй като това е част от физикалната медицина, а именно да се предпазиме от едни или други заболявания, както и споменахте преди малко спортните травми. Освен това, тя върви ръка за ръка, паралелно с било медикаментозно, било оперативно лечение и след което, разбира се, след приключване на тези лечения е основен вече фактор, за да може максимално функционално да се възвърни човек към основните си дейности и да се предпазят от осложнения, които евентуално биха настъпили. Освен това, има и една последваща немалка част, която е така наречените хронични пациенти, където пък физиотерапията е едно от основните средства за тях, за намаляване на симптоматиките, оплакванията и за намаляване на проблемите, които имат. Така че виждате, доста широко е застъпена физиотерапията в самия терапевтичен процес. Разбира се, това става възможно с изграждането на така наречените физикални екипи или мултидисциплинарни екипи, където участва лекарят тесен специалист, лекарят по физикална медицина, ръка за ръка с кинезитерапевта и рехабилитатора. Защото само тогава може наистина максимално широко да се разгърнат и да се използват различни физикални фактори в един или друг етап от рехабилитационния процес. И в такъв случай винаги ли могат да бъдат постигнати желаните резултати, тези, които предварително са зададени и от какво зависи това? Това до голяма степен зависи и от пациента. Защото в този мултидисциплинарен екип основно място има и пациента. Доколко той активно участва в самия рехабилитационен процес, доколко отговорно подхожда към състоянието си и към проблемите, които са, и доколко изпълнява насоките, които му се дават. Да, стремежът е максимално бързо, максимално пълноценно да възвърнеме самата функционалност на увредените структури. Не винаги, разбира се, е възможно, но нашата цел е максимално да намалим рисковите, които са изправени пред които са изправени пациентите. А вие как се насочихте към рехабилитация конкретно на спортни травми?
Аз дълги години работех в спортен комплекс и ръководех такъв център и това някак си ме насочи да работя повече с спортния травматизъм. Знаете, че известен период от време бях и лекар на националния отбор по художествена гимнастика, където пък съвсем трябваше да разгърна уменията и знанията, които имах в тази посока. Така че това, тъй като физиотерапията наистина има много-много широко приложение и при различни кардиологични заболявания, заболявания в детската възраст, ендокринни заболявания, много широко приложение, неврологични, разбира се, но моята тясна специализация е предимно спортния травматизъм и заболявания на опорно-двигателния апарат. Кое смятате за свое най-голямо постижение в конкретно тази област? О, много са случаите, които мога да споделя и наистина често пъти, особено в периода, когато се занимавах с нашите красиви грации, художествената гимнастика, тъй като това е един спорт, който да, много е красив отстрани, но и доста натоварва децата, тъй като те повтарят многократно едни и същи елементи и риска от както от стрес фрактури, така и от различни други увреждане, да не кажа пък и често пъти и от уредите, с които играят, нерядко се случва. Много са случаите. Всеки един го помня, като и до ден днешен си го помня. Няма да забравя, една вечер вече сме приключили тренировките, всичко е спокойно, всичко е приключило и аз оставам да се облекат децата и съм си тръгнала. Тъкмо пристигам в къщи. Изведнъж треньорката Камелия Дунавска ми звъни. Еди си, коя си удари и си спука веждата с бухалката. Паля колата обратно, няма как. Имала съм друг случай, преглеждаме го, виждаме, слагаме бутуш на пациентката. Казала съм в никакъв случай да не тренира. Само след час слизам в залата и отивам и виждам, че тя започва да върти пируети. Неведнъж лекарите, и просто изпаднах в ужас, честно да ви кажа, неведнъж лекарите, особено ние лекарите по спортна медицина, сме изправени пред дилемата да бъдеш лекар и да бъдеш и човек и някак си да максимално пък и да помогнеш и на треньорите, които са, защото пък за треньора е важно много бързо да му върнем състезателя на терен. Това е предизвикателството в спортния травматизъм, защото наистина нашите спортисти, особено що се отнася до професионалните спортисти, за тях е изключително важно максимално бързо ние да ги върнем към тренировъчната и състезателната им дейност. Спортът е много тясно свързан с правилното хранене. Вие сте сред първите сертифицирани лекари нутригенетици у нас. Разкажете ни малко за тази специалност. Да, се занимавам с диетика и хранене вече дълги години, а нутригенетиката е един нов профил в науката за храненето, нов за България, но не и за световната наука. Така имах щастието да използвам COVID-периода и да надградя своите знания и умения в тази посока. И наистина да прилагаш хранителните и да изготвяш персонализирани хранителни режими е голямото предизвикателство в науката за хранене. Защото когато базираш хранителното поведение на базата на генната предразположеност, която имаме, вече много детайлно може да се напасват режимите и начините на хранене. Финно можеш да определиш кои макро и микронутриенти са показани за дадения пациент. Като основната идея е именно профилактиката на затлъстяването и наднорменото тегло. Както знаеме, това е един глобален проблем, пред който сме изправени и България в никакъв случай не отстъпва място, за съжаление, както и сред възрастни, така и сред децата. Отделно доста сърдечно-съдови заболявания биха могли да се намали риска именно чрез храненето и ние знаеме за метаболитните синдроми и за кардиометаболитните заболявания.
Отделно доста дислипидемии, доста автоимунни заболявания също биха могли да се намали риска. Защото колкото по-рано ние видим генната предразположеност, а именно епигенетиката, ние знаем, ние не можем да се избягаме от нашите гени. Това е което имаме. Но как те ще се проявят в нашия живот, именно зависи от три неща. От храненето, от движението и от начина ни на живот. И всичко това може да бъде отразено в ДНК-тестове, които се правят на хора от всякаква възраст. Да, разбира се, и в зависимост от рисковите, които те носят и от нуждите, които имат, могат да бъдат застъпени едни или други панели и да се изследват едни или други генни предразположености, които имат, както по отношение на храненето, както по отношение на спортуването, на намаляване риска от различни травми, както по отношението на възстановяването, както по отношение на някои автоимунни заболявания или особено когато пък човек има фамилна анамнеза, да кажем за едно или друго заболяване или наднормено тегло, тогава задължително децата е редно да бъдат изследвани, за да се намали този риск. И с още нещо се занимавате. Консултирате множество балнеологични центрове у нас. Имате докторска степен в тази специалност. Знаем всички, че България е много богата на минерални извори, че имаме страхотни природни ресурси, но добре ли се използват в последните години? Какви са наблюденията ви? С балнеология наистина се занимавам много от дълги-дълги години. Добрата новина е, че напоследък все повече така мога да посоча добрите практики и добри центрове, където наистина да разгръщат балнеологията като наука. Защото ако този въпрос бяхте ми го задали преди 2-3 години, категорично щях да ви отговоря не. Тъй като доста създадоха се изключително много центрове, спа-центрове, които уикенд туризъм, рекреационен туризъм, но не и балнеотуризъм, а балнеологията като такава. Тъй като там се изисква малко по-дълъг престой от време, изисква се използването на различните климатолечения, минерални фактори, които имаме, дали минерална вода, као или... няма значение, съчетано с физикалните, т.е. преформираните фактори. Ето, например, сега в COVID-епидемията виждаме колко все повече говорим за осложнения, които дава COVID, преболедувалите COVID, и ние не знаем дори какви рискове биха крили, късни рискове, както от страна на белодробната система, сърдечно-съдовата, нервната система. И тук е мястото именно България да се насочи в профилактиката и в рехабилитацията всъщност на такъв вид пациенти. Да, ние разполагаме с... ние сме на едно от челните места в Европа по минерален ресурс и това е факт, тъй като ние имаме страшно много минерална вода. Добрата новина е, че тя е в по-голямата си част, тя е ниско минерализирана, което дава възможност много широко приложение да има. Но все пак ние имаме едни водещи центрове, добрата практика, добрите хотели, балнеологични хотели, които са създадени, и не хотели, цели курорти, като Павел Баня, можем да кажем, Поморие, можем да споменем, вече това са известни, наложили марки курорти, Сепарева Баня, Кюстендил и много, много други могат още да се изграждат. За това и моят така стремеж е, доколкото мога да окажа помощ на всички инвеститори, за да на потърсилите помощ от мен, разбира се, инвеститори, които да могат максимално пълноценно да използват ресурса, с който разполагат. Тоест, вашата работа тук, вашата роля е да им показвате как правилно да развиват този балнеотуризъм, така че да могат да помагат на пациентите, които имат нужда от рехабилитация и някакво лечение, а не само от спа. Особено насочено е предимно за лечение, и то на базата не само какво да изградят като апаратура, оборудване, обзавеждане да бъде, но и как да го разгърнат, как да разгърнат фокуса, върху който да акцентират, да насочат своята таргетна група на базата на ресурса, минералния ресурс, който имат. Защото всеки един все пак е доста специфичен. На фона на всичко това, доктор Паскарева, виждаме дипломи, отличия на вашата стена... десетки. Имате ли, остава ли ви време за хобита и какви са те?
Да, ние лекарите все пак и ние сме хора. Така че и ние имаме нужда от своята почивка и ние имаме нужда, както се казва, да рестартираме системата. И това става именно чрез различни хобита. Освен, че обичам супер много да спортувам, ходя по планини и винаги съм спортувала. Едно от моите така големи хобита е пътуването. Аз обичам пътешествията, винаги да посещавам различни екзотични страни, да се запознавам с културата, да се запознавам с кулинарията, която имат, и смея да твърдя, че съм посетила доста екзотични места. На второ място, но не и на второ по сила, напоследък разгърнах, тъй като в момента, знаете, в COVID периода не мога много да пътувам, да, разгърнах повече страстта си към кулинарията, но кулинарията като начин на здравословно хранене, като начин на живот и като начин на приучване на хората и помощ на хората наистина да се хранят по-пълноценно с оглед проблемите, които имат. Но да, мога да кажа с чиста съвест, че това е така една от последните ми страсти и обичам наистина своите хобита и това е едно бягство, за да мога наистина да почина и да възстановя. Много ви благодаря за това, че отново застанахте пред камерата ни. Благодаря и аз. Останете с програмата на Код Хелт.